В, наив... в наивното човешко съзнание най-дълбоко вкоренено е мнението, че мисленето е абстрактно, без всякакво конкретно съдържание. То можело да предложи най-много някакво идейно съответствие на единството на света, но не и него самото. Който дава такива преценки, той изобщо не си е изяснил какво означава възприятие без понятие. Нека само да се вгледаме в света на възприятието. Той ни се представя като проста паралелност в пространството и последователност във времето, като струпване на единичности без връзка помежду им. Никое от нещата, които се появяват и се оттеглят от сцената на възприемането, няма някаква забележителна непосредствена връзка с друго, която да бъде възприемана. Тук светът представлява разнообразие от равностойни обекти. Нито един от тях не играе по-голяма роля от другия в световния гмеж. Речем ли да си изясним дали един факт има по-голямо значение от друг, ние трябва да се допитаме до своето мислене. Без функциониращото мислене, рудиментарният орган на животното, който не е от значение за неговия живот, ни се струва равностоен на най-важната част на тялото. Отделните факти проявяват своето значение за себе си и за останалите части на света, едва когато мисленето прокара нишките си от една същност към друга. Това е съдържателната дейност на мисленето, защото само чрез едно съвсем определено конкретно съдържание аз мога да знам защо охлюват се намира на по-ниска степен, на по-ниша степен на организация в сравнение с лъва. Простото съзиране, възприятието не ми дава никакво съдържание, което би могло да ме осведоми за съвършенството на организацията. Струва ми се важно да кажа в началото, че законите на познанието, които разглеждаме, не се отнасят само до простите съждения, като всички ябълки са плодове и само до физическия свят. Тези закони, които са описани в философия на свободата, са универсална методология, работят без грешка и в духовния свят и могат да се възприемат като инструкции за развитие на ясновидството и за провеждане на духовни изследвания. Ако човек последователно медитира върху всяка стъпка от предложения познавателен процес и съзнателно я прилага, след някакви там години той непременно ще развие способности за по-сериозно духовно възприятие. В този абзац, който разглеждаме, се поставят първите определения на един много централен термин в книгата – интуитивното мислене. Този факт се потвърждава и от това, че на едно от англоязичните издания, казвам корицата на екрана, са сложили заглавието интуитивното мислене като духовен път. Това е било заглавието на философия на свободата. Самия Щайнер е бил доста гъвкав по отношение на заглавието на книгата и първоначално е предлагал първото английско издание да се казва Философия на духовната дейност, което преводачите са сегашните преводачи или тези сегашните издатели са приели като разрешение да бъдат още по-гъвкави в избора с заглавието. И така или иначе, те са преценили, че интуитивното мислене става за заглавие и аз не бих спорил много с тях. И така ще разгледаме интуицията, третата степен на това познание, което има своите проявления както в духовните изследвания, така и в ежедневния живот. На много места Щайнер обяснява, че разбирането на интуицията, неговото разбиране на интуицията, изобщо не съвпада с общоприетото. Тя не е някакво мъгляво шесто чувство, а нещо съвсем ясно и достоверно, на което може да се разчита. Интуицията в нейния общо приет вид повече отива към чувството, а това, което Щайнер ни обяснява, отива към мисленето. И още в първите изречения той казва: нека само да се вгледаме. Това е безусловен призив към медитация върху текста. Не, че другите пасажи не стават за медитация, но тук това е подчертано. Според препоръките на Армен Тюлго, това значи да се свържем с всяко същество, което стои зад изреченията. Всъщност това е и значението на познанието в един по-широк смисъл, както и на самата интуиция. Както вече знаем, трябва да търсим съществата най-вече
зад съществителните имена, които в немски език започват с главна буква, а тук има доста важни съществителни и съответно същества. Съ- Още в първото изречение се въвежда централната тема на абзаца, мисловното съдържание или Gedankeninhalt. Той казва, в наивното човешко съзнание най-дълбоко вкоренено е мнението, че мисленето е абстрактно без всякакво конкретно съдържание. Инхалт. Това е ключово понятие за разбиране на цялата книга. Мисловното съдържание не е просто мисленето, мисловното съдържание представлява единна същност или същество на истинските мисли, което обитава света на идеите, Девакана. То е универсално за всички хора и съществува като самостоятелен жив организъм. То е стройна система от взаимосвързани понятия и идеи. Той организъм се подчинява на определени закони и сили, част от които са описани в Аристотеловата логика. Но съществуват и други по-дълбоки закономерности. От този свят на идеите ние черпим не само отделни понятия и връзките между тях, но и цялостното си разбиране за света. Както става ясно от предговора на философия на свободата от 18-та година, една от основните цели на книгата е да ни даде достъп до онази област от душата, където чрез интуицията можем да намерим отговори на всички въпроси, които ни вълнуват. Точно за това става въпрос. Чрез интуицията ние се свързваме с света на идеите. В книгата Гьотевия светоглед ГА2 Штайнер цитира важното прозрение на Гьоте за единствеността на идеята. Гьоте казва, идеята е вечна и единствена, това, че използваме множествено число, не е правилно. Всичко, което възприемаме и за което можем да говорим, са само манифестации на идеята, само понятия. От тази първична идея произлизат всички милиарди отделни понятия, идеи и идейки, които са само нейни проявления. Това е божествената праидея, която съдържа в себе си цялото многообразие от понятия в тяхното единство. Когато мислим, ние не създаваме нови идеи, а се свързваме с този вечен свят на идеите и черпим от него необходимите ни понятия. Съответно, Бог не е трябвало да измисля всички дребни идейки и организъмчета едно по едно, а ги е измислил наведнъж и ги е разположил в Девакана, а на нас, когато ни потрябва нещо, бъркаме там и си вземаме. В шеста глава на същата книга Штайнер казва, че единицата е едно създание, един образ на нашия ум, който той отделя от целостта, който разделя, както разделя следствието от причината, веществото от неговите качества. В този текст се прави разграничение между ум, разсъдък и разум и то е фундаментално за разбирането на познавателния процес. Разсъдъка или ума работи чрез разделяне и анализ. Така, например, Штайнер разглежда 12-те светогледа като отделни единици или отделя материализма от останалите светогледи. Това правим и ние постоянно. Разума обаче, от друга страна, действа на по-висше ниво. Той има способността да възприема целостта и да вижда единството зад привидната разпокъсаност. Материализма е само един от органите на този мисловен организъм. Този синтетичен характер на разума е тясно свързан с интуитивното познание. С други думи, разсъдъка вижда дребните идейки, а разума вижда голямата единна идея. И така Штайнер ни казва, за да разберем какво е мисловното съдържание, Gedankeninhalt, ние трябва първо да се вгледаме в чистото възприятие или да медитираме върху възприятието без понятие. То обаче може да се разглежда само постфактум, в минало време, защото в момента на възникване на възприятието в нашето полезрение, автоматично и почти веднага се включва мисленето и възприятието вече не е чисто. Ние можем да съзерцаваме чистото възприятие само по медитативен път в спомените си или интуитивно със средствата на ясновидството. Не е невъзможно да се постигне, ако, например, се опитаме да видим как е започнало всичко във връзка с някое важно събитие от деня или от биографията ни, което е представлявало загадка за нас. Как преди това всичко сякаш е било мъгляво и неопределено,
някакви неясни неща са се появили като смътно предчувствие, като шесто чувство, сумрачно ясновидство, облаците примерно са се сгъстили, птичките са млъкнали за една секунда, тревата е започнала да фосфоресцира. Винаги има някаква магия преди да се появи загадката. Чува се неясен далечен тътен или пък настава подозрителна тишина. Някои същества се приближават до нас, кацнали върху облак, както е на картинката. Той облак ни обгръща и замъглява сетивата ни. И така, ако влезем в режим на самонаблюдение, ние можем да извлечем някаква картинка по спомен, какво е представлявало чистото възприятие на загадката, един миг преди да се включи самото мислене. И тук Штайнер ни помага с две съществителни или същества. Това са Небен Айнандер и Нах Айнандер. Първото Небен Айнандер е съсъществуване, когато нещата са едно до друго, редом, а второто Нах Айнандер значи последователност едно след друго. Цялото изречение в българския превод гласи: той, света на чистото възприятие, ни се представя като проста паралелност в пространството и последователност във времето, като струпване от единичности без връзка помежду им. Тук имаме и съществителното агрегат, което освен струпване може да значи и съвкупност на трупване. Имаме също така и Einzelheiten, което освен единичности може да значи и монади и същества. Първата половина на думата е Einzel, което е единичен, отделен, индивидуален, а втората Хайтен наставка, която превръща прилагателното в съществително или качеството в същност. Както бихме казали на български, вместо червено, червенина или вместо ярък, яркост. С други думи, на нас чистото възприятие, в самото чисто възприятие ни се явяват някакви същества, които представляват единна поредица в пространството и времето. Явяват ни се паралелно и последователно, като буквите на една дума или като думите на едно изречение. Те обаче са несвързани, разпокъсани, местата им са разбъркани и няма никаква видима връзка между тях. На всичкото отгоре, после, т.е. веднага, ние включваме мисленето си и думите се разпадат на букви, изреченията на думи и за нас посланието им се превръща в загадка. Ние можем да видим всички тези четири същества, ако влезем в медитативно състояние и ги потърсим в някоя случка от деня. Както Соня спомена. Ще видим какво означава агрегат от Небенайнандер и на Хайнандер и на Айнцелхайтен. Имаме корена Айн или едно в три от общо четири съществителни, като четвъртото е агрегат. Единичностите се струпват в едно цяло, тези единици, в един агрегат и се явяват заедно. Те са паралелно съсъществуващи или съжителстващи в пространството, но са последователни във времето. От личен опит мога да ви кажа, че си заслужава човек да отдели 5 минути за мисловно съзерцание на това изречение. Аз му отделих 2-3 часа, а ако знаех немски, можеше и по-бързо да стане. Но може и още да се копае в тази посока, защото тук са намесени времето и пространството. При следващия прочит на философия на свободата ще го направим. Това по-дълбоко копаене, живот и здраве. Както и да е, ключовата идея е, че без мисловна дейност възприемаме света само като механично съседство на неща в пространството и времето, без да схващаме връзките между тях. Този намек за механично струпване се намира и в следващото изречение, където пише световната гмеж. Всъщност тук вместо гмеж на немски е казано гетрибе, което днес най-вече означава скоростна кутия. Поне според Google е така. Но също може да значи и механизъм и предавка. Той е световен механизъм, в кавички на Штайнер, обаче е съставен от единичности, които играят някакви роли, изпълняват някакви функции, крият от нас своето значение и важност. Можем да възприемем това изречение като критика на механичния възглед за света. Защото това много напомня ариманичното внушение, че всички ние сме дребни зъбни колелца или винчета в това Г3Б на историята, в тази машина на историята. Принципно това твърдение е вярно, но само на
пръв поглед като чисто възприятие. Ако се включи мисленето, нещата оживяват и механизма се превръща в организъм. И след като сме разбрали, надявам се, какво е чистото възприятие, Щайнер се залавя да ни обясни какво е мисловното съдържание. Да си дойдем на думата. Ако сме се договорили, че чистото възприятие може да се види само като спомен или в състояние на медитация, то вероятно ще го видим като някакъв мъглив образ или функционалност в споменатия механизъм. Това е и първия достъпен за нас вид ясновидство, който ние наричаме имагинация. Следващия по-висш тип ясновидство е инспирацията. Тя се включва, когато се опитваме да намерим връзките, така казва Щайнер, между явленията, като включим мисленето и по-точно прочувственото мислене. А най-дребната мисловна операция е съждението. Съждение, например, снега е бял, квадрата не е кръг, когато вали, земята е мокра. Всяко съждение, секунда, че тук Маца има нещо да каже. Така, всяко съждение има субект или това, за което се говори в съждението. Има предикат, това, което се говори за субекта. Копола е връзката между субекта и предиката. И тя обикновено е дали е така или не е така. Това вече е най-елементарният пример за инспирация, за някакъв вид ясновидство, вдъхновяващо прозрение, което ни извежда от състоянието на сумрачно струпване на единичности. Тоест, ние виждаме връзката между единичностите или тяхното евентуално роднинство. Штайнер дава конкретен пример за същността на мисловното съдържание, така наречения Денкен Инхаут. Само чрез съвсем определено конкретно съдържание мога да знам защо Охлюва стои на по-ниско организационно стъпало от лъва. Ето това е едно съждение, което е малко по-сложно от тези, които дадохме. След това добавя ключовото наблюдение. Мисленето прокарва нишките си от една същност към друга. Това е по-интересно според мен. Това е съдържателната дейност на мисленето, казва той. В немския текст това е изразено още по-прецизно. Ето го тук. Das Denken, Seine Feden, не мога да го прочета. Или мисленето прокарва своите нишки от едно същество към друго същество. Така пише. Von Wesen zu Wesen. Тази формулировка разкрива същината на познавателния процес. Ние не просто свързваме абстрактни понятия, откриваме живите връзки между съществата. Когато мислим, ние не просто извличаме готови връзки от идейния свят, а активно участваме в тъкането на мрежа от отношения между същностите. Този процес на тъкане на връзки между същностите може да служи като основа за медитативна практика, водеща към инспиративно познание. Това е един от най-любимите глаголи, както на Щайнер, така и на Гьоте. Това беше началото на поредица от 4 абзаца, които според Том Ласт се свързват с динамизма в полето на волунтаризма или Марс в Скорпион. Как да прокараме нишката от съществото на Марс към съществото на Скорпиона. Марс казва искам, а Скорпиона казва нещата са динамични и преминават от едно в друго и обратно. Този светоглед успява по някакъв волеви, волунтаристичен начин да свърже неща, които изглеждат като безсмислено струпване на единичности. Тази воля я наричаме в философия на свободата стремеж към познание или импулс съзнание. Завиждане отвъд привидностите и иллюзията. До тук минахме през чистото наблюдение и съждението с неговите нишки. Да видим в следващия абзац какво динамично, волунтаристично нещо можем да изтъчем при стъпката, която се нарича интуиция. Ами, тук наистина се прокрадва това внушение, че
Възприятието е абстрактно. Изобщо в цялата философия на Щайнер на хиляди места се казва, че реалността, физическия свят е мая, иллюзия. И ние успяваме към това абстрактно възприятие да добавим едно конкретно съдържание. И той това казва конкретно съдържание. Това е функцията на мисленето. То добавя съдържание към абстрактното възприятие. Много хубаво го каза Валя. А за сетивото на истината, като стана въпрос, нашите украински приятели много използват този момент от преди няколко абзаца, където ставаше дума за уравновесяването. Този термин уравновесяване в медитацията е много, много полезен като чисто практическа техника, чрез която ние достигаме до сетивото на истината. И те се събират една голяма група, примерно от 10-15 души и се опитват да постигнат това уравновесяване. Като не съм много запознат вече в детайли как точно го правят, но когато цялата група достигне до това равновесие, те приемат, че са достигнали до някаква истина. И всъщност това е и дефиницията на Гьоте и на Штайнер за истината, че тя не съществува сама по себе си, а се създава в сърцето на човека. Когато той постигне уравновесяване между външното и вътрешното, ето ти, това е истината. И това нещо, като се повтори в упражнения, в група, в зодиакални диалози и така нататък, като се повтори 1000 пъти, започва да спомага за развитие на това сетиво на истината. И ние вече можем от един момент нататък, като погледнем дадено нещо, веднага да включим това въпрос на 13-то сетиво и да имаме усещане дали то е истина или не е истина. М, Ще се поинтересувам и по-задълбочено от самите техники, как точно се практикува това уравновесяване. На мен ми се струва, че е много важно. Ми даваме нататък тогава. Това съдържание, извлечено от понятийния и идейния свят на човека, мисленето предоставя на възприятието. В противовес на даденото ни отвън възприятийно съдържание, мисловното съдържание възниква вътрешно. Формата, в която то се появява първоначално, ще означим като интуиция. Нейната роля за мисленето е същата като тази на наблюдението за възприятието. Интуицията и наблюдението са изворите на нашето познание. Едно наблюдавано от нас нещо от света продължава да ни е чуждо, докато вътре в себе си нямаме съответната интуиция, която допълва липсващия ни в възприятието къс от действителността. Който не притежава способността да намира съответстващите на нещата интуиции, за него цялата действителност остава недостъпна. Както далтониста забелязва различия в яркостта, но не и в качеството на цветовете, така лишение от интуиции може да наблюдава само несвързани помежду си фрагменти от възприятия. И тук пак имам няколко слайда. Значи имаме два потока на познанието, които идват от два различни свята. Съдържанието на възприятието идва от света на възприятията, а мисловното съдържание идва от света на понятията и идеите на човека. Но идеята за предмета по някакъв начин е свързана с самия предмет на нашето наблюдение. Ние не си я измисляме. Това не е абстрактно мислене. Днес е прието да се смята, че си измисляме сами идеята. Лесно може да се убедим, че това не е така. Ако, например, наблюдаваме едно дърво през различни сезони, ще видим, че нашата идея за него се променя в течение на времето, в зависимост от това как се променя самото дърво. Извършват се постоянни корекции на идеята, които не са предизвикани от нас, а от самото възприятие. Другия пример, който може да се даде, е с обект, за който не знаем нищо. Тогава имаме само една форма, върху която можем да разсъждаваме или да медитираме. Колкото повече го правим, толкова повече ще се убеждаваме, че всички създадени от човека предмети са по някакъв начин продължение на неговото тяло. Тоягата е продължение на ръката, както и вилицата. Автомобил е модификация на краката, за да се движи човека по-бързо. При още по-съсредоточено вглеждане ще открием подобна зависимост и в природните обекти, но това вече е за напреднали. Всяка една форма може да се възприема като жест, физически или душевен.
Ние не мислим само с главата си, а с цялото тяло. Главата, мозъка са само за улавяне на мислите, но разбирането на жестовете става в тялото. За да разберем, например, жеста на едно дърво, ние го проектираме върху собственото си тяло и си представяме, че то маха склоните като с ръце, че има корона на главата и че краката му са забити корените в земята, затова то не може да ходи. Това е емпатия към дървото. Ние се сливаме с него и се опитваме да разберем какво той изобразява като жест. Същото нещо правим и с всеки един обект, който изучаваме. И така имаме два потока. Един е от възприятийното съдържание, който идва от физическия свят или от душевния, а може да бъде и от духовния, когато правим духовни изследвания. Така или иначе, това е потока, който идва от наблюдението. Общо взето, тук имаме среща с нещо, което ни се явява външно. Или поне така ни се струва поради собствената ни организация. От него постъпват възприятийните впечатления, а мисловното съдържание идва от идейния свят или от девакана. Тук имаме нещо като дефиниция, че интуицията е първоначалната форма, под която се проявява мисловното съдържание. Явно, по-късно това съдържание ще придобие и някакви други форми. Ако внимаваме в текста, може и да не ги пропуснем. Значи до тук имахме две стъпки и това е третата. Най-напред ни се появява формата или по-точно праформата, архетипа на обекта. Това е имагинацията. После търсим връзки с други форми и понятия, които вече сме проучили и опознали. Това е инспирация. А третата стъпка е интуицията или сливането с обекта, когато му даваме възможност той да проговори в нашата собствена душа. И аз така правя, като проучвам даден абзац. Гледам формата, гледам кои са главните герои на сцената или на типиха. Това са съществата или съществителните, както са на немски. Тук е момента на имагинация или опит за имагинация. Как изглеждат те? Каква форма имат? Какъв е техния облик? После ровя за допълнителни материали, изграждам връзки, строя иерархия. Това е опит за инспирация, търсене на вдъхновение от други източници. И третата стъпка е сливането с обекта или интуицията. Как този абзац може да се наложи върху моето тяло или върху моя живот? Какво ми казва лично на мен? С какви случки или ключови събития от биографията си мога да го свържа? Как той е част от моето житейско или физическо тяло? Тогава се получава нещо оригинално, което никой никога не е казвал или писал. И такъв е смисъла на познанието. Ти да почувстваш обекта като свой или абзаца като свой. Нали, не забравяме, че всеки пише своя философия на свободата. Интуицията значи е вид духовно наблюдение. Това се разбира от това изречение. След чистото наблюдение, обикновено веднага или почти веднага идва мисленето или съждението. Значи, за да стигнем до познание, трябва да черпим от два канала. И същото съответно е при духовното изследване. Срещаш някое същество, човек, дух, без значение. Или се въвличаш в някое събитие, искаш да разбереш защо ти се случва. Оглеждаш неговата форма. Това е, така да се каже, това, което е, така да се каже, очевидно. Получаваш възприятийния поток, който идва чрез имагинативното познание. После търсиш връзката му с други събития или същества. Разполагаш го в някаква иерархия. Ангел ли ще е, демон ли ще е или човек свързан с теб кармично. Слагаш го на мястото, което сам си му отредил. Тук се прави съждение, откриват се връзки. Това е инспирацията. И след това влизаш в диалог с него. Задаваш въпроси, замълчаваш, за да чуеш отговора. Отговора идва в собствената ти душа, затова трябва там да е тихо, иначе собствените ти мисли може да го заглушат и да не го чуеш. А може да имаш и чувства, може да имаш и желания. Има един куп неща, които да попречат да чуеш отговора. Ако този отговор не дойде веднага, задаваш въпроса отново преди заспиване, като въпросът се задава не с думи, а с картинки и жестове. Тези същества от дума не разбират. И на сутринта най-вероятно отговорът ще дойде отново по един особено картинен начин, който обаче има нужда от тълкуване. И тук отново има този акцент, за който споменах бегло, кое е чувство и кое е свое, кое е мое. Чужди са ни нещата, за които
нямаме съответната интуиция. Когато нещо не ни е проговорило вътре в нас, то остава за нас чуждо. Съответно, кое можем да чувстваме не като чуждо, а като свое, като толкова свое. Това е опознатото, преживяното, възлюбеното, за което сме имали възможността да намерим съответните интуиции в света на понятията и идеите. Нашата интуиция допълва действителността. Преди познавателния акт, действителността е непълна. Нещото съществува, но наполовина. То се чувства незабелязано, неопознато, неразбрано и общо взето пренебрегнато. Когато проявим любов и емпатия, когато добавим липсващото му понятие, но по един жив и картинен начин, а не като нещо назубрено и изпопагалствано, тогава това същество ще ни е благодарно. То проговаря в нас и е готово да отговаря на въпроси и да влиза в диалог. То се чувства, както се чувства всеки човек, който не е останал незабелязан и неразбран.